Окей, работи ли? Вече сме в спалнята ми. Това беше много такова, много фейк. Не, реално просто се чудим как да го направим така да е по-разцъкало, да е на по-готино място. Днес правим Q&A. Що така са въпроси и отговори. Уоу! Колко е най-голямата патка, на която си попадал? Ако аз бях коктейл, аз щях да съм пак с жена. Всъщност аз правих тройка тогава. I ain't your mama. Вие попитахте, аз отговарям. Добро утро, пия си тук чайчето и е време да изтеглиме победителя от първият ми YouTube giveaway. Very exciting. Прочетох всички коментари, много са мили, много са истински, много са писани с ChatGPT. Но мен лично ме трогна историята за майката на 16-годишната тинейджърка и мисля, че трябва да вкараме нов живот в гардероба на тази жена. Но всичко отгоре ме изкефи факта, че предполагам, че обувките ще изстанат. И затова Ваня Стоева 41-45, мисля, че така се изписваше. Ето, тук ще го изпише. Моля те да се свържеш с мен в Instagram, за да се разберем как да ти изпратя наградата. Честито. Вече съм станала и отивам да снимам нещо, което нямам търпение да ви разкажа. Супер ексайтинга. В следващия епизод. Айде, чао! Питай, ще ти кажа. Нямам никакъв проблем да отговоря на какъвто и да е въпрос, който ми зададат. Нали, мамо, виж го. Тази седмица още не съм успяла да си изчистя телефона. Седи вече долу зареден 17-ката. Между другото, само да го покажа. Ето го. Това са ми лепенки от Берхайн още останали. Перфектен е. Вебате състоянието. Да, този път в коментарите. Значи първо трябва да се абонирате. Този път задължително трябва да се абонирате. Мани ги тия for free. Започваме директно с въпросите. Легално ли е да излъчваш такъв сексапил е моят въпрос, Божана? Къде си, коте? Не знам къде го видя този сексапил, лелю, ама. Мерси, да се изчервя. Благодаря, че ме намирате за сексапилна. Всичко мисля, че при мен започна да се случва от момента, в който започнах да се наспивам много редовно. Наистина правих си преди един месец, инжектирах в стволови клетки в лицето и ставаш мега турбо фреш, в смисъл гърмиш. By the way, още не съм си оправила ногтите. Това продължава втора седмица. Някоя маникюристка просто да ме вземе под крилото си. Моля ви се. Моля ви. Главата днес съм гръмнала, не знам за какъв сексапил говорите, наистина нищо сексапилно нямам в мен в момента, но както и е. Така, втори въпрос. Ще ме осиновиш ли, мамо? Между другото, това е готин въпрос, за който ме питаш и нещо тук специално, защото аз много си мисля по темата за осиновяването и аз съм сигурна, понеже аз нямам мои собствени деца. Планирам да имам едно. Ще се прежаля за едно. Аз съм супер про осиновяването и мисля, че ако искате просто да дадете на някой или нещо любов, няма нужда това да е собствено ваше дете. И в България има ужасно много деца, които бих се зарадвали. Тема така, че да, по принцип, ако си малолетен брат, мога и да те осиновя. Любим коктейл. Да сменим темата. Значи мимоза мразя. Това е най-таки кринч коктейла. Пред мимоза предпочитам да си пия водка с кола. Ако аз бях коктейл, аз щях да съм такава класическа спайси маргарита с двойна текила вътре. С малко сол по ръба. Леко кисела и сладка едновременно. Обожавам маргарита във всякакви й форми. По принцип като цяло текила обожавам. Един от най-яките ми колабове ever, които съм правила в живота ми, могат да ми се обадят отново. Беше с класа Зул. Това е може би най-газарската текила ever. И ми звъннаха вносителите им тук в България и казах, искаш ли да я рекламираш? Викам, дали не искам. Това знаеш всъщност от какво е направена това синьо-белата бутилка? Какво означава? Какви гръцки орнаменти? Това е мексикански бранд, бе, брат. Ще го изрежа. Не, напротив, остави. И бутилката на класа Зул всъщност представлява обърнатото кръче в Мексико. Така че това всъщност е, и това е, отгоре имат звънче. Мале, много ме кефът, пускат въпроси нон-стоп. Много си яка, така е и ти, и Коцева си много яка.
колко редовно пушиш трева. С риск да разочаровам много хора, аз съм по принцип мисля, че наистина съм изпушила 3 тона трева. Аз реално, може би, причината за да замина за Холандия, за да уча в университет, въобще не беше образованието. Далече от образованието аз всъщност си заминах, за да не се сблъсквам с... Повечето хора въобще никой не говори по тази тема и всички ги е много страх, нали, като са инфлуенсъри, нали, да не говорят на такива теми, за да не случайно рекламодателите да не се отдръпнат от тях, нали, Ние така ли, че нямаме такива, така че ми е сета. Кока-кола. Share with Coke. И аз по принцип си бях абсолютен чаделист. Можех да свивам с една ръка, наобратно, така, завъртяно, тънки, блингабаба, одахутка, къш, хейс, какво кажеш? Обаче искам да ви кажа, че в един прекрасен слънчев ден аз просто усетих, че от самата трева почва да ми стават едни такива като мускулна контракция, разбираш, така ти става едно, ценно се стягаш. Усетих, че започвам да ставам леко тъпа. Може би е било безвъзвратен процес. Всеки тревоман, знаете, има една такава кутийка, където е примерно стара кутия от бисквити или някаква дървена кутийка, където вътре е пълна с скъсани листчета, нали? Това стана много наркомански епизод. Реалистично е. Абсолютно. Без капка фалш съм. И просто станах, събрах всичко е така и просто го изхвърлих. И аз от тогава повече нямах никаква нужда да пуша джойнт. Легализирането специално на марихуаната в повечето държави, в които това се случва, показва положителни практики. Аз мисля, че когато статистиката говори, всякакви мнения трябва да замълчат. Ако животът ти беше ястие, как щеш да се казва? Щях да съм си... Не знам. Пиле фрикасе. С 2 пръста за пръшка отгоре, обилно, синьо сирене, гъби, 100%. Тюрлюго вече. Да. Похлупено под капак и оставено 3-4 часа на бавен огън. Накрая да искаш да доутопиш и дъното с хляб. Такова ястие щях да съм аз. Когато да искаш да го повториш, не можеш. На точка 5 Искаш ли да създадеш семейство? Искам да създам семейство. Концепцията семейство не е просто да имаш мъж, дете, живот от 9 до 5 и кой филм ще гледаме вечер и какво ще ядем за вечеря. Семейство е да създадеш комфорт и уют в душата си и в обкръжението около теб. Вярвам, че преди интимният ти живот с половинка трябва да си направил много ясна равносметка с кои хора искаш да си изпълниш ежедневието ти. Трябва да си влюбен преди всичко в твоя собствен живот до такава степен, че да нямаш момент, в който всъщност да искаш просто да имаш връзка, за да не ти е скучно или за да не ти е самотно. Аз ще искам да намеря този един човек в живота ми, с който да съм до края на дните ми и аз няма да си взема някакъв син за отглеждане, защото напоследък повечето мъже, с които се срещам, по-скоро си търсят майка, а не гадже. Така че... I ain't your mama. Много си яка. Ай чао, Елица XX. И вие сте много яки. Между другото, аз не знам дали има някакъв якометър, такъв за фенове в интернет. Сори хора, обаче аз мисля, че моите фенове, в смисъл вие, ще сте най-мега мазните. В смисъл, направо бахте тази пичка, какви яки фенове човек. Ония ден пред Александър Невски се на лимузина, снимаме едно видео там за едни бургери. И човек излизат едни трима мега яките мацки, дето учат там в Софийския журналистика, едната от Бургас, другата, такива много яки мацки, разбираш ли? Те ме виждат на улицата и аз ги чувам как едната пошепва. Мале човек, това е Божан. И аз се обръщам към тях, викам, да бе, лате, ето ви бургери, това, и се залафихме. Те бяха супер забавни, супер свежи, пусна 2-3 лафа, беше от Бургас, въй. И много ме кефи, като се срещам с всички вас, колко сте свежи, колко сте яки. Долна черта K.Минкова, долна черта. Имала ли си връзка с жена? Не, между другото, значи по тая тема веднага разказвам. Аз съм може би най-хетеро жената на тая планета. Аз съм си cry for the D. Разбираш, и абсолютно slay for the D. Like, мега хетеро. Имала съм най-близкия ми експириенс. Това лято имах един такива неща да говорим ли въобще? Мисля, че имах един случай, в който спах с жена, всъщност аз правих тройка тогава. Аз бях по-скоро фокусиран на другия човек в случващото се, както да е. Never mind. Вие попитахте, аз отговарям. Между другото, пича е много як, още ми е много добър приятел.
Уоу! Колко е най-голямата патка, на която си попадал? Ивка, бейби! Чакай, виж как се прави, бейби! Искаш да ти покажа две снимки? Не. Двата най-перфектни члена, които съм виждала в живота си, които са буквално като за каталог. Ги притежават ни двама наши приятели, които обаче са супер гейове. Но иначе колко, примерно... виждала съм много големи... Да. Държавата, в която пропорционално така мисля, че може да се отличи наистина с вау мъже, е Грузия, Джорджия, по-точно град Тбилиси. Момичета, подарете си това преживяване и отидете на една почивка в Тбилиси. Ще останете крайно впечатлени от това, което да ви се случи там. Аз лично имах една феноменална нова година там, която до ден днешен си я спомням. Стига. Храната е топ. Ти искаш ли да си оператор на това нещо? Смяташ ли, че ти трябваше да спечелиш къщата? Много се радвам, че попитахте този въпрос. Алпер е супер достоен победител при мое отсъствие. Не, истината е, че аз излязох по собствено желание, защото имах сериозна оговорка с други хора и щеше да е тъпо да се върна някакси ден преди финала. Нали? Нямаше да е честно спрямо никой. Колко кости пушила най-много наведнъж? СМС в една сесия. Толкова много, че не си спомням. Така. Искаш ли да снимаме заедно как готвим голи? Ау, човек! Ние ако направиме, седиш се да станеш на пиксел ли? Може това в YouTube, може да се пусне. За 1 милион вюта. Това трябва да е в оранжеве YouTube. Има оранжев YouTube. Аз съм супер лелка, човек. Да триничка. Кога разбра с какво искаш да се занимаваш? Това е много як въпрос. От много ранна възраст, още преди да отида да уча в университета, много готвенето ми беше така някакъв пешън. Си разглеждах за университети, в които да отида да го уча това по-професионално и така нататък. Обаче, някакси представете си, когато аз бях тинейджър. Това с готвенето въобще не беше хип, тренди, кул, Инстаграм. То нямаше Инстаграм тогава. Да започнем първо от този момент. Опцията беше да си станеш шеф, да си режеш там картофи, да си миеш чини и да си по цял ден в кухнята, нали седеш, което не е чак толкова секси. Моето семейство не беше много, кой знае колко много хепи от тази тема, но те никога не са ме спирали да правя каквото и да е било. Смисъл, винаги изборът накрая си е бил мой. Нещата се случиха много на по-късен етап, когато всъщност аз вярвам много, че ключовите неща, които трябва да се случват в живота на човек, те така или иначе ти се случват. В смисъл, всичко, което е писано да се случи и което е, не знам, планирано и кодирано за тебе, рано или късно под една или под друга форма ще ти се случи. Знаеш какво е да се събудиш на следващия ден и така да излезеш по улицата и хората искат да се снимат с тебе навсякъде. Защото тогава хората гледаха много телевизия. Знаеш какво е да има да се събудиш и да са ти превели 100 бона в сметката? Те не ми ги преведоха веднага. Те ти ги превеждат след 3 месеца и е малко... Но знаеш какво е? Аз, човек, отварям си сметката. По принцип аз съм свикнала в тази сметка да има максимум 120 лева, примерно. Това е някакъв... Беше много празничен ден, нали, ако има в тази сметка. И аз отварям един ден и гледам 9, 0, нещо си, разбираш, защото те 100 бона ти казват, че печелиш, обаче ти като си платиш данъците, ти да превеждат реално 90 бона, разбираш. И аз седя и гледам, и в първия момент седя и гледам, викам, това 9 лева ли са ми останали, това 90 лева ли са? Викам, вой, това са 90 бона в сметката ми! What? Човек! Отидох веднага бързо колата към метро, една количка с алкохол, веднага пратих във Фейсбук, написах едно съобщение, всички веднага на Кристал. Така дойдоха едни 150 човек, то стане като малката, като на забранена музика беше, разбираш, такова беше. Всички черпеха така. Виж, друго нещо по темата за парите, само да кажа. Парите са тор, от която растат красиви цветя. Това Тодор Колев го е казал. Те трябва да има ликвидност при тях. Даваш и не се замисляш. Парите трябва да имате такава нагласа, да сте спокойни, да ги давате и те тогава идват спокойно към вас. Най-доброто нещо, което са ми казали по темата за това как да манифестираме повече пари и как да ни се случат по-готино нещата по темата за парите, е когато имаме една такава настройка, че
вие трябва да създавате уютна атмосфера за тях. Тоест трябва да ги чувствате като да не се притесняват от това да ги имате, да не се притесняват от това да ги харчите. 3 признака, когато видя да знам, че на някой няма да му се получи панаира и че този човек само ще си остане с мечтите за това, за големи успехи, въобще, че не мисли мащабно, че няма предприемаческа мисъл, че въобще няма този газарски елемент, когато започнеш и се циганиш за някакви дребни неща и ги казваш ясно на глас. Ако живеете в постоянен страх, някой върнал ли ви е 5 лева, 6 лева и не знам си какво, и нямате такава една ларж елемента в себе си, не очаквайте съдбата да ви хитва с такива готини financial opportunities. Просто защото парите ги е страх да идват при вас, защото нямате маниер на това да ги притежавате. Вторият на мисли, книгата ще я има ли по книжарниците? Not yet. В момента книгата ми можете да си я купите само ексклюзивно онлайн, защото искам аз да прибирам всички 100% от печалата. Но ще направим тур да се готвят Пловдив, Велико Търново, Шумен, Бургас, Благоевград, Варна, Враца. Ще направим турове, в които аз лично отивам там, подписвам, снимаме се, правим си купона, партиджосваме си. Всичко ще е топ. Как се мотивираш в моменти, в които се чувстваш изгубена? Бахтяките въпроси ми изпращат. Нали? Въобще не искам тук да изглеждам, че имам някакъв перфектен живот. Моят живот до момента е бил безкрайен низ от постоянни ежедневни възходи и падения. Била съм много долу, имала съм и много такива сполучливи моменти. Момента, който най-много ме срива, като се чувствам недооценена. Или примерно като съм направила нещо наистина много сърцато и не съм получила, не знам, удовлетворение от процеса на правенето. Абсолютно съм си забранила да гледам генерално на цялата картина, базирано на един конкретен ден или част от живота ми, в който се чувствам долу. До някаква степен съм си направила като рефлекс в главата, да мога, когато ми се случва нещо наистина много, много яко и някакси за секунда си спомням и си кажеш, а спомняш си като рива на дивана долу, като бога, че ти е тъпо и ти е тежко. Ако не беше сега ревала, сега нямаше да имаш този готин момент и да се радваш на това, което си постигнал. Така че, как готвиш толкова вкусно? Реално има и дни, в които грам не се получава, но това вие не можете да го видите. Thank God. Но имам и дни, в които наистина не ми се получава. Обаче днеска, например, сега ви пускам sneak peek. Днеска готвихме с Иван и Андрей и направихме нещо феноменално. Топ. Имаме го. Днес правим сблъсък на 2 тикви. Ние сега ще направим клане. Сега ще го попадам. Хайде, събирам кадъра да... Хайде. Бих ли тръгнала с 18 годишен? Зависи кой е той. Кой предлагаш? То Джейкъб е лорди на колко години? Не ме ли е срам, като всички са ти виждали циците, от кое да ме е срам, ти на плаж не си ли ходила, бе, маци? Дори няма да ти казвам името, защото просто по-тъп въпрос от това. Значи, хора, това някой да ти е виждал циците, смисъл, нека нормализираме голотата. Аз по принцип, ако мога, те са толкова яки, че аз по принцип мога да си ходя in general по цици. Ама е студено навънка в момента. Кралицата на моя живот. SM, донечета Съни. Мерси, пиле. Не знам кой си ти, но само факта, че някой ми пише, че съм кралицата на твоя живот. Не смяташ ли, че доста често се държиш нагло и надменно? Не, аз смятам, че се държа изключително прямо и откровенно. Към днешна дата до такава степен сме нормализирали фейк държането, че в моментите, в който някой е малко по-прям и всички го смятат за надменен или нагъл. Не, мисля, че по-скоро трябва да нормализираме държание, в което казваме наистина това, което мислим, защото това скъсява дистанцията между хората и всъщност в прекия диалог хората могат всъщност не да се изпокарат, а да се намерят един друг. Но това е за хората, които умеят да водят диалог. До тук. Благодаря много за това, че гледахте и този епизод. Надявам се да сме казали нещо. Как го правите така? Не, кликнете, абонирайте се. Айде, в коментари чакам. Пишете за телефон, сега е момента за апартамента. Ако сред вас има логопед, който иска да ми помогне да се справя с пелтеченето ми, да ми пише налично. Бай! Да! Чао!
3, 2, 1. Ей, бай!